така, отново съм на гробището на Червен бряг и отново апелирам на стария гробищен парк да се изгради ограда, защото такава няма. Липсва. Ето, вижте тук. Мога да си вляза без никакъв проблем. На много други места има такива дървета, които пречат на оградата и съответно трябва да се премахнат, за да се изгради нов плет поне. Ето тук. Отново. Вижте. Пак липсва ограда. От тук си влизаш. И така. Така да добиете представа на хората, които не са в Червен бряг, на какво прилича гробищния парк. Ето там отдолу също да видят какво е. И така.